Здравейте, зрители на SK Quant TV, аз съм Карманяк и това е туториал на Fruity Loops Studio 10. И сега ще ви покажа как да си направите обикновен аматьорски дъпстеп ритъм или бас. Луп, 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 нещо такова беше. Сега няма да, може да не ни трябва снейр, да, няма да ни трябва. И просто правите replace, аз ще си го бъгна ето така. Replace и ни трябва ето това. 3Hex OSC. И ще използвам само едно OSC. И другите ни трябват. Тук мога да си го промените както си искате. Оп. Окей, това звучи бъгнато. Оп, това беше добро. Добре, стига толкова лигавщини. Така. Това може да го променим така. Хоп. Това може до край. Това с 2 steps и... това звучи бъгнато от всякъде. Не, това майче не трябваше. Ресет. Давай всичко ресет тук. Ресет. Така. На волюм трябваше, да. Атаката доста... Ой, това... няма значение. Two steps. Това до край. Добре, само че... така, това е добре. Така, това звучи дъпстеп. Не много, но... пак и нещо. И тук моно, слайда до край. Или може би намален до край. Добре, до край. Така. Да, тук трябва да е моно. И излизаме от тук. И отваряме пиано рол. Това да е така. Само че трябва да е на по-ниски звукове. Да, нещо е такова. Сега тук за начало само е така, по-нататък може си го увеличите. И сега обикновен дъпстеп звук. Има, може да добавите кик, клап или хат. Окей, хат не ни трябва, още един кик. Нещо такова ще ви заприлича, на там мога да си увеличавате BPM-а, да ви колко си искате, примерно 150. Да, така е добре. И сега ще отворим няколко адона. Това са Fruity Compressor, т.е. само за компресация, така, няма да правим нищо с него. Другото е T-Rax 3. Няма да давам линкове за него. И другото е Fruity Parametric Echo 2. Ето. Ето това е. Това го махаме. И това трябва да го увеличим на 3 децибела. Не мога да го оцелам, мога. А така. Това звучи по-добре, но трябва да го изчистим малко, като намалим. Ето тук. Ето така. Thank you.
Така, и да, това беше всичко от мен. Гледайте и следващия път. Тук показах само малко аматьорски как да правите или... Добре, чакайте, ще ви покажа още нещо. Това беше само за дъпстеп. Сега ще отворим нов файл. Shit. И как да си направите... Оф, малко бич. Окей, това е тъпо. Това е тъпо. Окей, тук... може да увеличите това на 180. Това е интересно. Ето на 180. Сега просто отваряте във всяко... в киковете пиано. И... правите нещо, някакви е такива. Не, просто това забравете, това е. И да, това беше всичко от мен, гледайте ме и следващия път, последното беше фейл и довиждане. Awesome!